Здравейте хора, днес ще играя Hide and Seek пак в The Castle, само че 10 часа и 15 минути някъде. Много хора има този сървър. Както и да е. Аз искам блок Чоласър. Много е як. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Join. Какво става, хора? Слендър? Не, нещо такова. Има лице. 10 човека. Фак, паднах. Аре бе, защо си не мога да го мина този джамп? 3-2-1. Аре. Защо сега? Аз съм сикара. Добре, 20 секунди. Арде. Това бъще. Добре. Не, че не е така. О, не. Аре бе. Той поне не е така. Как може да се скрие толкова добре? О, начо е. Вече си имам и приятел, че си кърчи. Някой може и да е торч. Защото и това е възможно. Спалнаха го, окей. И така, торча. Аре бе. Аре бе. Много е. Защо е? То е ясно, че аз ще загубя. Хайдър. Зик. Нещо такова. Са го видяли? Хак скор. Аха. Ще гледаме и то с Хайдър. Намерили са някой още? Тук се строя нещо подозрително. Ама нищо не е подозрително. О, фак. Само един ли мога да намеря? Ага.
Един беше с том плоча. Ама мисля, че го намериха. Ага, наковалнята. Бягаща наковалня. Давай. Цепи го, цепи го. Аре бе. То с не привлича вниманието сигурно. Как може да са толкова сбързи, бе? Мале, как се измолих. Аха, намериха. Не. Някой лефна. Аре бе. Добре, намериха някой. Gonna win this time. Gana. Вау, какъв английски. Gonna win this time. Готернет. Спалнаха го си кара навял. Ама тук е много добро място за крилие. Някой пък да не е подметка. Не. Хайдерте. Давайте. Аре бе. Мина го джампа. Бах ти по цяла минута да чакаме. Да фак. Ще цепя слаймове. Който напише нещо след мен е педал. Отнася се за играч. Готернет. Тоест може и да е добър. В Арве не може ли да е махната стиква? Ще се кача на моето любимо място. Дървото. Не. Всъщност не. Охо, имам и приятел. Тук ще ме намери. Намериха един вече. Тоест много добър готен. Аре бе. Чо син? Попкин. Спалнаха си кара. Ще я махната стикла. Накъде? Тук ще се крия. На най-високото. Да може да цепя си и карите. Ако ме доближат. Ето и още един хайдер. Светкавицата БГ. Страх ме напада. Он с том поча как цепи сикара. Убиха го сикара. Убиха го. Почата и то са много брутални, бе. Те сигурно ще ги намерят. Я бягайте, бе. Фърлям ви диня. Диня. Кой иска диня? Не. Ако съм Торч, там бих се скрил. Където е моя колега. Аре бе, заболяха ме очите да гледам през тази стикла. Да, той е по-добре.
Тук. Навіть тиква. Имам тиква. Yeah. Те си идват при мене, бе. Нищо ще играя на World of Warcraft. Алианси срещу Хорда. Да. Не. Трябва да ги избутам веднага. О май гад. Ти ще ме намерят, бе. Малко трябва да ги разигравам. Ей, Гого! Гого, какво правиш, бе? Какво правиш, бе, Гого? Не може да ме удари. Ей, Светкавица! Какво правиш, бе, колега? Стар колега. Стар си вече, бе, за да гониш. Като си икар. На ти, бе. Ау! Стига, бе. Оф, аре стига, бе. Аз съм факлата. Сплинтакс. И аз не знам къде си. Не. Чао. Аха, факлата ще я намеря. Да, бе, видях я. Тук. Защо? Тук. Не, почна да ми лаги. Не, защо почна да ми лаги? И тук имаше една ограда. Фак. Да касал. Фак. Еми, това е клипа. Абонирайте се за мен, дайте лайк на клипа. Така ще можете да участвате в giveaway, ако изобщо имам 1000 сабскрайбъра. И до скоро!